Здравейте! Това е втората част на видеото, което е посветено на писаното на сценарий за видеа в YouTube. В предходната част разгледахме отделните стъпки и стигнахме до така нареченият call to action. Най-накрая е време да представите вашите отговори и решения на вашия зрител. Ако можете да направите вашата резолюция подходяща за последователни стъпки, обикновено е по-лесно зрителя да следва видеото. Освен това, ако може да покажете практически примери, които да отговарят на всяка точка от решението, това ще помогне на вашата аудитория да запомни стъпките. Например, няколко прости настройки може да започнете да бъдете страхотни пред камера. Нека работим върху присъствието на вашата камера с тази проста рутинна процедура от 3 части. Стъпка 1. Представете си, че говорите с приятел, който наистина трябва да чуе информацията, която давате. Стъпка 2. Не забравяйте, че опитите да бъдете перфектни пред камерата, по ирония на съдбата, ще ви направят да изглеждате по-малко автентични. Така че имайте своите грешки и странности и говорете, както бихте го правили естествено, с грешки и всичко останало. Стъпка 3. Уверете се, че съдържанието, което представяте на камерата, е нещо, което ви интересува дълбоко и за което бихте могли да говорите в даден момент. Ръста винаги свързва. За видеото винаги е добра идея да посочите на аудиторията си какво искате тя да направи по-нататък. И тук идва вашият call to action. Планирайте ясен, убедителен и подходящ призив за действие във всеки видеоклип. Ако търсите мнение и ангажираност, помолете хората да коментират и споделят. Ако търсите възможни клиенти, помолете ги да изтеглят и да се абонират. Ако търсите социално доказателство, помолете хората да споделят, харесат и следят. Примери за call to action са: ако искате да практикувате присъствието си пред камерата, приемете моето 10-дневно видео предизвикателство, за да ви помогна да станете професионалисти във видеата. Тръкнете върху връзката на описанието, за да се регистрирате. След като доставите стойност, сега е вашето време да зададете запитването, така че да бъдете сигурни, че сте наясно какво бихте искали вашата аудитория да направи по-нататък. Добавете и визуален акцент към вашия клип. След като сте си написали основния сценарий, е време да добавите някои украшения. Как да намерите и да изберете най-добрите кадри? За видеоклипове в YouTube това означава допълнителни кадри, които помагат да демонстрирате концепции и поддържат визуален интерес. Те се наричат още B-roll кадри, защото са допълнение към вашите A-roll или първични кадри. Искате да помислите за визуалния интерес, защото това може да накара еднообразното гледане на един човек да го примами да гледа по-продължително време. Много често и понятията могат да бъдат по-добре обяснени с визуални средства. Има обширни библиотеки с стокови видеоклипове, снимки и те ви позволяват да добавите много визуален акцент към видеата си. Можете също да използвате GIF файлове, мемета или просто да заснемете допълнителни кадри. Как да прочетете видеоскрипт? След като напишете своя сценарий, искате да можете да го представите естествено на камерата. Можете старателно и показващо вашата сериозност да запомните целия сценарий. Разбира се, вие не искате да изглеждате така, че сякаш четете скрипт, който може да ви накара да изглеждате роботизирани и неавтентични. За щастие, ако сте написали своя скрипт съгласно формулата VET, която разгледахме в част първа, е ненужно да запомните целия скрипт. Може би просто трябва да запомните потока на вашата идея, както следва. Какъв проблем решавате? Как оформихте проблема? Какви са вашите последователни стъпки на решение? Какво е вашият call to action? Познаването на вашите точки за говорене прави както четенето на скрипта по-естествено, така и улеснява редактирането на видеоклип. Всеки път, когато се обърнете към вашия сценарий за следващата точка, това става естествен пункт на редактиране.
Така че основно правите точка, правите пауза, поглеждате сценария си, връщате се към камерата и казвате следващата си точка. След това просто редактирате частите, в които поглеждате скрипта. Не забравяйте да правите пауза от поне 3 секунди преди и след като направите точка, за да направите редактирането още по-лесно. Добре е да се научите да практикувате въведението и call for action или call to action на глас пред огледалото. Това са двете най-важни части от вашето видео, които ще привлекат зрителите ви и ще ви помогнат да ги накарате да предприемат желаното от вас действие. Следователно, практикуването на тези два раздела, докато не научите наизуст сценария, ще доведе до плавен старт и по-плавен край на вашето видео. В обобщение, не забравяйте, че видеото с естествено звучене изисква много малко работа и много практика. Така че не забравяйте да напишете скрипт, предназначен да държи зрителите ангажирани и след това да използвате точките за говорене от вашия скрипт, за да го представите естествено. Правейки го по този начин, видеото ви няма да се разтърси, а ще бъде ангажиращо и свежо. Крайният резултат ще бъде видео, което се свързва с зрителите. И така, скъпи мои приятели, в моя YouTube канал Дневниците на професор Невяна Кръстева аз правя съдържание за маркетинг всеки ден. Ако то ви допада, моля, абонирайте се за канала. Прекрасен ден!